Знаете ли защо доматите изведнъж спират да растат, въпреки че всичко изглежда добре? Здравейте, аз съм Октай от Арас Агро и днес отговарям въпрос на клиенти. Нематоди по домати. Нематодите са микроскопични червейчета, които нападат корените, в резултат на което растенията пожълтяват, увяхват и спират да растат, а накрая няма и плод. Решението е просто. При обработка или сеитба внеси Нематер, Нематорин или Велумпрайм. Така ще блокираш заразата още в почвата. Препоръчвам пръскане или поливане около корените, когато растенията са още млади. Сеитба обращението също е много важно. Не дей да съдиш домати, краставици или пипер на едно и също място. А ти, имал ли си проблем с нематодите в градината? Напиши в коментарите и следвай Арас Агро за още съвети.